Здравейте, на който съм обещал да му го изпратя днеска видеото, извинявам за закъснението. Така, флашката е чисто нова. Първо ще започне с свързването за Android. Това до сега аз лично не съм свързвал с Android, така че видим какво ще стане. Ето е флашката, е го Android телефона. Сега вкараме флашката, тя почва да се свети. Така се надяваме, тук мога да снимаш какво правим. Сега къде са му настройките на това чудо? Настройки. Аз тук по-рано влязах за Android Auto, само че първо трябва да влезем в Bluetooth. Така, връзки, Wi-Fi, Bluetooth. Bluetooth, той не е включен тук. Така. Сега търсим първо. Реално е така, трябва да се казва Bluetooth, може да покажеш. Допълнително устройство, ето го устройството. Сдвояване. Я само не знам дали го вкарах в правилния слот, да, в правилния. Така, сдвояване, вижда ли се? Така, много е важно всяка една стъпка да, така, тук пише свързано сега само повикване. Така, това е първият проблем, който срещаме. Така, нещо се показва на колата. Само повикване, че да видим сега Android Auto, като го отворим, какво ще стане. Така, Android Auto, свързване устройства. Че ме хич манила с тия телефони. Сега напишем на кирилица. То сега тук, ако няма Android Auto, направо си го няма. Чай се, знаеш как се тегли това? Остави го, е такова. Остави го, опитва да се. Така, настройки. Ето го. Така, на лице е бежична връзка с така по-рано свързан автомобил, стартиране. По подразбиране за даден автомобил. Винаги ще го цъкнем тук. Винаги стартиране, екран, липса. Асистент. Боже, колко работи има тук. Кой е това? Не, това бе... Веско. Веско. Това никога не го разгада, човек, как е. Сега промяна седалка на шофьора, възпроизвеждане, показване на група, разговор, не е нощта, откриване, окей, приспособяване лента, задачите, приспособяване на старта, стартиране на Android Auto, машинно стартиране винаги. Така, въпросът е, че тръгва тук, така, добре, тук режима за програмисти. Така, сега тук отгоре настройка за програмисти, да, не свързано, но така, установена връзка с автомобила ви. Android Auto. Добре. Продължете, за да продължите, изберете иконата Android Auto на автомобила си.
Така, сега. Ето го Android Auto. USB device. Така. Accept. Я снимай го това на телефона. Accept start you can automatic албала. Така. Всичко снимахме, нали? Виж какво пише can be started. Обаче защо? Явим установена връзка с автомобила. Автомобила търси. Продължите на екрана автомобила. Продължите на бавате в ушите. Айде, мойче. Машала, Туджар. Така, добре дошли, тара-дъра. Виждате, че е малко кофти, просто винаги трябва да следите стъпките, които ви излизат на устройството и на колата. Така че малко кофти се свързва. Така, тук натискаме OK, за да тръгне. Разрешавате ли? Там ала-бала. Разрешаваме. Как да помогна? Дай да ни помагаш. Искам просто да я пусна, ето примерно Google Maps. Така, настройки за положение, когато Google карти има нужда да промените настройки за положение, когато е безопасно, прегледайте известия от телефона си. Така, ето тук ти дава някакви настройки. Мисля, това вече са някакви допълнителни неща. Виждаме, че тук е тръгнало, така че тук просто трябва да следвате настройките. Както виждате, вече има Android Auto на колата. Така че на всеки един телефон и на всяка една кола ще е по различен начин, но ако следвате стъпките, които ви показва телефона и колата, няма какво да стане. Така че тук го изгасяме. Така, ти имаш ли iPhone в тебе? Да. Добре, сега въпросът е, ще искам да го изключим това. Да покажем с iPhone как става. Цак, спираме го от това. Стана. Така, сега показваме набързо с iPhone как става. С iPhone по принцип няма почти никакви проблеми. В смисъл става супер лесно. Сега ще видя за една секунда, само че това пак тръгне с Android Auto. Чакай, че сега си майката не мога да Bluetooth? Аз не знам как, брат, аз не разбирам това iPhone. Цъкна го от тук, не трябва така да го... Ще го заключи. Ще па да изкарам флашката, това въпрос се свързва с Android-а. Така или иначе ние ще излезем от тук. Искаме назад, искаме CarPlay да излезе. Така. Пускаме си пак, ето намираме флашката. Сега ще има някакви проблеми докато тръгне. Няма това копаленце, сега само то ще се свързва, човек. Добре, имам друга флашка. Спри го.